Да, спортният директор Данчо Данчев, най-вероятно той се вози по трасето. Неговата дума така е много важна и ключова за това какво се случи с състезанието. Той е така и опитен състезател. Искаш да кажеш, че е една легенда на рали спорта в момента легенда. е под прикритие. Той е. Аз мисля, че е Данчони. Или? Той ли е? Не видяхме. Много бързо зави. Пишете, приятели, в коментарите. Данчони ли е това? Ама минава за време, така. Мисля, че е Данчони зад волана. Да. Точно така. Май е той. Усмихва се така широко. Възможно да той. Ето най-бързото такси във Варна. 1493 ТМ. Subaru Impreza. Жълтия буркан. Междувременно на старта наблюдаваме и автомобила. Георги Русев е зад волана на автомобилът на Тодор Славов. Както казахме, едно Clio R3. Много добър автомобил за времето си. Изключително конкурентен. Тогава беше топ избора на почти всички състезатели да се състезават в този автомобил, така, които навлизаха в по-големите среди на по-големите дебри, ако мога да кажа, на спорта. Георги Русев определено така има голям късметлия да се е зад волана на този автомобил. Със сигурност всеки състезател би му завидил благородно, въпреки че нали, това е автомобил на Тодор Славов. Сама по себе си тази техника е доста конкурентна на ниво рали и днес в правилните ръце, разбира се, би било така едно добро оръжие срещу конкуренцията. Изчаква той на старта, защото трябва сейфтикара с Данчо Данчев, спортният директор, така наречения Данчони, както го знаем всички, да стигне до финала и да дадат разрешение да може да стартират трите нули. Трите нули са първия от трите фойерлойфера, очакваме още два, както казахме по-рано в предните маршове. Тяхната задача е да могат всички да се подготвят за трасе, за всички постове се подготвят, всички трите се подготвят. Сега най-вероятно ще стартим да дадат старта. Тук сега една информация. Не е Данчо Данчев. Данчо Данчев е на старта, като ръководи там състезанието. Аз имах така едни опасения. Ако беше той, там щеше да се опъва една ръчна, да се влиза драматично, стил ВРЦ на Т-образното. Така, старт в момента за Георги Русев. Ето, трите нули са вече по трасето. Да, ето го даже го видяхме с Данчо Данчев наистина е на старта. И да, прав си, може би така щяхме да видим, но пък може би щеше да е така по-спокоен. Да видим Георги Русев как ще заходи тук. Със сигурност не дава цялата газ. Този автомобил най-малко има много сантиментална стойност за абсолютно всеки един рали фен и общо фен на автомобилни спортове в България. Всички сме чули за Тодор Славов, всички знаем кой е той. И просто да видим този автомобил по трасето и със собствените очи е най-истинска привилегия. Въпреки това Георги Русев така добри траектории задава. Не дава пълната газ, както казах по-рано, но е достатъчно добра скоростта, за да може така да се насладим на шума и пукота от пушката, която има отзад закачена този автомобил нагоре по трасето. Сега той се отправя към Т-образното. Там вече виждате, че няма буквално никакви следи от разлятата течност по-рано след първия манш от дрифт автомобилите. Даже мисля, че видяхме лека ръчна, тук изпусна. Въпреки това успя да се качи нагоре. Очакваме всеки момент да стартира втория фойерлойфер, двете нули така наречените. Димитър Димитров със своето Peugeot 206 RC. В предния манш така и той показа добри способности. Предполагам, че тук ще е по същия начин ще му захода. Все пак тези хора не гонят времена. Тяхната задача е съвсем друга и ако фойерлойферите дават много газ, може да доведе до проблеми за организацията, което никой не го желае. За да отговоря на вашите въпроси, утре от колко часа ще започне стрима? 9:45, като по програма в 10:30 е старта на първия манш. Ето Димитър Димитров. Аз да ти кажа, мисля, че си гони момчето време. Сега му е паднал. Няма кога. Подготвя се. Това беше наистина един уличен автомобил с леки така жокери. Ето и ще получава наставление от публиката да се раздаде. Прави.
Сложил е седалка, волан, колани, подготвил се момчето с екипировка. Адмирация, аз наистина му пожелавам скоро да го видим в състезанието, не само като форлойфер. Виждам, че отгоре пише Каменов Рали Тим. Да. Явно представлява отбора на Любоканов, който всички добре познаваме също планинските шампионати. Чисто минаване, да. Вижда се тук, че има добра подготовка. Автомобила е добре стои през цялото време, гумите са правилните, така като гледаме и форлойфер, първия форлойфер, Свилен Славов с неговата Honda Civic. След него вече стартира и първия автомобил, който ще стартира последния тренировъчен червоманш днес. Свилен има един много атрактивен видеоклип в интернет, най-лудия екипаж, рали екипаж. Той мисля, че беше сниман на това състезание, не точно на това състезание, но да, рали спринт. На това трасе. Така че може да го проверите, заслужава си. В същото време може да се абонирате за канала на Pitlane TV, гониме 9000, така че давайте. И в сайта todoroslavovhillclimb.com може да намерите резултати, списък с заявените участници, програма и всичко най-интересно около състезанието. В Instagram хаштаг Тодорославов. Очакваме вашите снимки. Трябва да проверим в някакъв момент какви снимки има, така да видим феновете какво са направили. Предполагам, че има много почтливи неща. Тук чуваме заварка. Значи тази кола в ръцете на този пилот нищо друго освен заварка няма. Гарантирана. Гарантирана. Тук също чува още една заварка. Тактически тук подхожда. Подхожда. Според мен автомобила вече е горкия. Ако може да говори, разбира се, в кръга на щата. Да. Ето, сега с номер 96 за трети път, първи в колоната. Това е Николай Гавалюгов с Peugeot 106 в клас RC5 от отбора на АСК Стара Загора. Ще успее да подобри време според теб тук? Ами, смятам, че ще наблюдаваме наистина подобряване в всички времена. Аз смятам, че температурата започва да пада, една идея, защото вече сме 6 без 20 и тук това с намаление на температурата дава възможност все пак за по-добри времена, но пък асфалта изтива една идея, може прошарената сянка, където има на места, може да изиграе така интересна роля в начина на намиране на сцепление. Ти как ще кажеш така като пилот? Ами аз смятам, че такава опасност. Въпреки, че може би ще падне една идея температурата на асфалта, виждаме ето тук на тази камера от Виктор Вълков, който е на старта, се отлага гума. Тази гума играе много добра роля в поведението на състезателните автомобили. Така наречения грип, така нареченото сцепление. Колкото повече се отлага тази гума следствие на карането от пилотите по идеалната линия, толкова по-добре, така че очаквам за всеки един следващ манш да се подобрява сцеплението. В предния манш Николай Гавалюгов е записал 2 минути 11 и 9. За съжаление не може да кажем дали е подобрил спрямо първия си манш, но очакванията са това време със сигурност да бъде подобрено от негова страна. Втория манш, като време неговото е 30-то, от общо 36 стартирали в втория манш, ето за този сме да стартира. Форсира вече Peugeot и старт за Николай. Отправя се той нагоре. Прекрасни кадри, заснети от Виктор Вълков, Александър Смоленски, Орлин Малинов, Милен Александров, Атанас Стоянов. Благодариме изцяло на тези момчета, които ви правят свидетели на това прекрасно съботно тренировъчно издание на Мемориал Тодорославов, както и на Мирослав Терзиев, Станислав Иванов, Иван, BG Rally HD да последват, защото пък само реклама на Pitlane не върви, нали? Следвайте BG Rally HD.
Благодаря и също така на Искрен, който така предава опит от пилотска гледна точка, което е така доста рядко срещано в такъв тип формати, да пилот така да може да даде наистина добра оценка и наблюдение. В момента виждам номер 97 Теодор Боюклиев на старта, Peugeot 106. Да видим как ще се справи Николай Гавалюгов с Т-образното. В момента обаче забелявам, че ми пече доста в очите за хода, което със сигурност е проблем. Успява да се справи Николай. Може би от трите преминавания, така по спомен, мисля, че тук загуби най-много време, но накрая ще си покаже хронометъра. Все пак не всичко е един завой. Георги Цонев го виждаме на старта, докато гледаме Теодор Боюклиев, прощавайте. Второ състезание за Теодор с Peugeot, което е добре познато, също с много километри самия автомобил има навъртян по българските трасета. Това е бившия автомобил на Огнян Христов от Шумен. Да видим Теодор как ще се справи и той с Т-образното. Тук е интересно късно спиране. Чисто. Виждате, по-малки автомобил, много по-лесно и агресивно може да бъде вкаран в тази зона. Картинг. 106 за мен винаги е бил картинга на планинските. Да, абсолютно. С тези 13 е доста бойно. Ето Георги Цонев. И Мишо Боев с него се готви. Да видим Георги Цонев тази първа част, като да са доста по-агресивно заходи, така към този завой, спиране, виждаме как смене баланса на автомобила, когато спира. Да, тук определено си дава повече газ, ще видим със сигурност трето доста по-добре време от страна на Георги Цонев, а сега Михаил Боев с неговото също Peugeot 106. Сега, момента на истината. Класическо преминаване за Георги. Атрактивно. Просто ето, публиката се радва. Това искат да гледат хората в общи линии. Абсолютно шоу доставя на всички Георги Цонев. Забавлява се изцяло. Сега е ред на Мишо Боев. Няма грешки. Тук до сега не е изпускал нито една грешка. Чисто от всякъде. Не очаквам нищо по-различно от негова страна. Дори не знам, може би ще вземе някоя секунда от предните си времена, но това ще са много малки или евентуално ако не кара с резерв, от тук леко разклати, много ще да приложи спирачката, така да окрути своя автомобил. Изкача се той нагоре към вече митичното секция Т-образното кръстовище. На старт се приготвя Румен Димитров със своя ВАЗ 2105. Марини Исмата. Виждаме са спонсори. Ето, Мишо. Мишо, да. Добре, смисъл имаше малко, нали, заигравка, ако мога да кажа с задницата. Много му харесва така на една страна да спира и в последния момент да обърне посоката. Абе и в Сливен си има така една школа на атрактивност. Да, има ли си Сливен, нали, със сигурност са много силна школа генерално въобще. По едно време имаше в състоянието, по момента автомобили бяха произведени в Сливен. Да, там имаше една специална хомологация. Шегувам се, разбира се. Да. Наистина в Сливен много пилоти имаше по едно време, които за съжаление се позагубиха. За сега Михаил Боев достойно отсрамва този регион, но пък в периода, в който Сливнали много доминираха, тогава пък шуменци една идея отсъстваха. Сега е обратното. Да. Аз се надявам скоро и Сливнали и шуменци да премерят така сили с варненци. Много сериозни групи по градове има. Ето Румен Димитров. Видяхме и старта на Константин Стойчев, братът на Бойко Стойчев. Оправили са Сузукито. За съжаление пък Бойко, какво каза ти, че имаше технически проблем? Нещо отзад в дясно? Видях някакви снимки. Отзад в дясно. Мисля, че споменаха, че е имал проблем с лагер. Надявам се да са го отстранили и да го видим днес. И да не го видим, най-вероятно ще го видим на старта. За щастие тези автомобили, може би все още се намира части за тях. И ще може да го възстанови. В момента гледаме на екраните Константин Стойчев с неговото Suzuki Swift. Изкачва се той нагоре.
по трасето. А това Suzuki Swift ми е много познато. Мисля, че пребиваваше преди в други ръце варненски така. И аз мисля, че е това Suzuki. Ако не се лъжа. Сега обаче ще имаме ли стил VRC тук на Suzuki-то в тел... Не. Не. 109 номер Константин Стойчев, точно на преди теобразното, за съжаление, спря. Урочаса го. Цял ден просто исках да видя това преминаване и все нещо става и сега точно преди теобразното, много неприятно. Ивайло Игнатов Ивайло Иванов е по трасето. Игнатов малко по-късно ще стартира. HC5 Honda Civic във втория отбор на Flat Out. Няма драми тук. Стандартно чисто минаване. Отново за него. Honda 1400 кубика, както виждаме. Изкарсва той нагоре, да видим как ще подмине този ситуацията с Константин Стойчев. Не би трябвало да има проблема. Сега се подготвя на старта Пламен Петров. Да видим Ивайло. Преминава той чисто. Добре, беше по учебник тук, нямаше излишни движения, успя той да намали скоростта достатъчно, за да може да заходи за завоя максимално най-бързо. Пламен Петров виждаме доста по-сериозна скорост тук. Увеличава темпото, опитва да запази максимално скоростта си за тази част от трасето. Тук заходи по друг начин и отвори завоя, както го правят повечето му колеги и съперници. Беше близко да бордира тук, иска да бордира се видя много наблизко. Ето виж, почват пилотите да изпробват докъде вече е лимита. Силно се надявам да не го прекрачват. Любомир Бешев от лявата част на екрана. Пламен Петров беше накоснат отново с мантинелата тук. Загуби малко скорост. Да, загуби и тук пострига тревата. Очакваме следващия автомобил да го видим тук в тази част. Ще се успели да запази скоростта си за нагоре. Май намали доста тук Любомир Бешев. Тепърва Бешев ще се развива като пилот, така че сме сигурни, че ще дига всеки следващ манш темпото. Това е втория манш, нищо че сме в трети за него. Да, точно така. В пълните изкачвания минимумното задължително участие в тренировъчните маншове е едно, така че състезателите сами избират дали ще участват всичките или само в един. Но за да участва в състезанието, трябва да преминат през един със сигурност, без значение от кой е той от тези трита. Очакваме Любомир Бешев за Т-образното. Чисто, внимателно и съответно и прецизно. Доста по-бърз вече, дига темпото. Ето го Тодор Ковачев, който в третия си манш. Виждаме и Иван Богданов с Citroen Saxo. Както се вижда, голяма част от автомобилите имат стикери в памет на Тодослав. Много пилоти презяха при сърце това, което се случи с любимият ни пилот. И до днес днешен се намират стикери, които така увековечават неговото наследство в автомобилен спорт. Тук видяхме някакво странно заклащане от автомобил. Така подскочи му задницата. Получи се атрактивно за Тодор Ковачев. Иван Богданов гледаме в момента. С него е Citroen C2, Citroen Saxo. Да. Малко така го промених автомобила. Промени, защото виждаме тук на малкия екран Динко Иванов, който в момента стартува сезон. Ще го видим съвсем скоро.
Вече имаме времена от третия манш. Да видим все пак Динко как ще стартира нагоре по трасето. Интересен изход направи Иван Богданов. Добре се получи, въпреки забавянето. Междувременно мога да споделим, че бързото време към момента е на Пламен Петров с Honda Civic на 57. Втория е Михаил Боев с 7 секунди и 9 десети изоставане. И третият е Теодор Бояклиев с 12 секунди изоставане спрямо Пламен Петров. Динко вече на лимита. Тук се занася инцидент. И удар за Динко, инцидент. Много неприятно тук тръгна автомобила на Динко. Неприятен момент, наистина. Да, има инцидент в момента по трасето, така че ще видим какво ще се случи. Предпълна информация ще споделим с вас. Надявам се всичко да е окей. В момента нашите камери ще отразят какво се случва на старта, докато колегите, които се занимават с организацията, обърнат внимание на това какво се случи. Предпълна информация, разбира се, ще споделим с вас какво е положението и състоянието. Много молим публиката по трасето да внимава, да не се доближава до мястото. Все пак има изпратени маршали, официални лица, които ще проверят какво се случва и никой да не се отправя надолу по трасето, за случай, че да не се създадат допълнителни приятни ситуации. Към момента мога да споделим с вас как стоят и резултатите, докато очакваме повече информация. Пламен Петров е лидер в класирането на третия манш със своята Honda Civic на 57, Михаил Боев с второ време 7 секунди и 9 десети изостава, третото най-добро време е за Теодор Бояклиев, 12 секунди и 9 изостава той. Челната шестица Ивайло Иванов, Николай Гавалюгов и Любомир Бешев. Това са и хората, които до момента стартираха. Динко Иванов преди малко стартира по трасето, но за съжаление имаше инцидент и тепърва ще разберем какво се случва. Затова, че ще има забавене, нямаме яснота колко ще е голямо то, така че както вие зрители, така и ние в момента очакваме малко повече информация. Надяваме се Динко Иванов да е невредим. Както видяхте вие сами, тази бърза част е изключително сложна, изключително опасна и всяка една малка минимална грешка може да доведе до проблеми за всеки един. И ето, че така чаканата информация вече е получена. Динко Иванов е невредим, колата със сигурност ще има някакви щети, изхвърчаване малко по-навътре в дерето, но най-важното е, че пилотът е невредим. Изправени косите с това излитане. Определено изправи косите, както тръгнах да отбелязвам. Точно тези завои там и преди сме виждали инциденти в миналото. Вече сме отново по трасето. Бихме искали да помолим зрителите да се отдръпнат, защото има автомобил стартирал по трасето още веднъж. Моля, застанете на безопасните си места, за да продължим с маншовете. За щастие, както казахме, Динко Иванов е невредим. Наистина инцидент така беше доста впечатляващ, ако мога да кажа. Висока скорост. Ти как ще го коментираш? Много неприятен инцидент. Изправиха ми се косите, направо пресъх. Неприятен момент. Следствие на това видяхте как се наказва всяка една грешка. Трасето наистина не е за подценяване и когато се търси лимита, за съжаление го има това в спорта. Аз наистина много се радвам, че Динко е жив и здрав. Наблюдаваме Росен Русев в момента. Заходът му към Т-образното. Накосван беше тук. Полисмет има от публиката заслужени. Това е Чавдар Чернев. Чавдар Чернев, точно така. Росен е ето. Ето го Росен, да. Тези автовазове така и повечето са в бели цветове и лесно ги бъркам, за което се извинявам. Отново за
пореден път. Тук много атрактивно изважда Росен Русев своята лада. Тук е много така красиви светлини наблюдава на това Макси. Добре ушли в златни пясъци. Да. Има няколко човека, които като ги видим, наистина стана, ако може да пусне един черно-бял филтър, ще се пренесем. Да, определено. Тук доста по-бързо беше това. Доста по-бързо и една идея по-атрактивно. Тук също беше интересен изхода. Лек дрифт видяхме. Почва да се раздават явно състезателите. Така, жегват се от всичко, което се случва по трасето, от към времена и така нататък. В момента наблюдаваме и Николай Георгиев с него тук Пежо. Да, жълти фарове, истинска класика, златни пясъци, добър ден. Да видим той как ще премине по трасето. Бързата част, както видяхте, наистина не прощава на никой. Много интересни предстартови кадри в момента наблюдаваме. Всеки момент ще бъдат пуснати на вашите екрани. Ето го старта на Борис Иванов, който вече е по трасето. Доста така амбицирано гледаше към първия завой, вече е по трасето. Да, Николай Георгиев в момента се отправя към теобразното кръстовище. Ето една класическа гледка от златни пясъци, жълти фарове, Макси автомобил и един обратен завой. Тук нещо ръчната не сработи или какво се случи. Малко така колебание. Като цяло според мен тази кола е доста мека, ако така мога да кажа. Меко казано. Да, меко казано мека. И това със сигурност му играе лоша шега въобще на много места. Бързи части виждаме, че всяко спиране така се заклаща много активно, което е доста загуба на време. Ето борето. Изключително израстване демонстрира Борис. Деян Хараламбиев виждаме. Много звучното Opel Corsa. Хайде, Боре. Ето. Ей! Добре тръгна. Много добре тръгна. Фана автомобила, за което адмирации извади инстинкт. Бойко Стойчев готов е. С жълтата лада. Добре. ВРЦ с лади, ако искате да видите. Добре ушли на планинското Орослав. И сега наблюдаваме Деян Хараламбиев с неговата Opel Corsa. Така доста звучна. Отдалеч се разбира, че е той. Според мен малко се превъзбуди Борис Иванов преди малко. Но в крайна сметка важното е, че автомобилът е здрав, не се стигна до удар. И сигурно ще си вземе бележка. Опита се да го направи много атрактивен. Адмирации за което. Ето, виждате, има и таксита по трасето. Возят безплатно. Който му стиска, може да се качи при Бойко. Изключителен Бойко. Винаги бил така. Това беше много. Деян Хараламбиев. Браво. Ами, варненци доминират. Много атрактивно беше това. Така, все едно видяхме кола с задно предно 4x4 в един и същи кадър. Ето го и Бойко Стойчев. Класика в жанра на шуменската школа, както казал. Лети. Да, беше много така интересен заход. Трябваше тук малко да го поспре, да си поспре страстите, да видим с бързата част как ще се справи Бойко. Учебник. Или шуменското такси. Шуменското сити такси, виждате, учебник. Значи много сериозен темпо от Бойко. Красота. Виждате, максимално се използва трасето, до бордюра плътно. Виждаме и Тодор Атанасов. Докато виждаме Тодор Атанасов, сега следим все пак и за Бойко, който тук мисля, че ще изправи публиката. Ето, скандинавски флик, апел, контраапел, ето, спиране, сръчна. На сантиметри. Нищо, но публиката се пак го оцени. Ето. Не остана. Вдигна публиката на крака. Много е труден този елемент там. В момента, в който се дърпа ръчната, както каза ти, колата получава една инерция назад и е много трудно да се хване. Общо повече, че идвайки от левия, така адреналина наистина много се вдига. Дишането става по-очистено. Точно, виждате в момента Танасов по релси, изключително безапелационно учебник.
Да, по релси. Днеска нашата дума явно с теб ще е учебник. Учебник. Думата учебник е за нас. Недялко Денев също се подготвя да стартира, но въпреки това в момента ще се наблюдаваме Тодор Атанасов. Тодор Атанасов е учебника за каране на лада с предно предаване. Сега ще видите изключително чисто, никакви излишни движения, както виждаме автомобила и чисто като окачване, много добре уточнен. Това може би една от най-добре уточнените лади, която съм виждал днешно време, когато виждаме по трасетата. На едно време може би имало повече, сега е може би само една. Ладата наистина много добре подготвена от Валентин Йосифов. Подобно каране на Лада Самара последно от Игнат Исаев си спомням. Много атрактивно. Тодор Атанасов по нищо не отстъпва. Недялко Денев захожда към бързата част. 106 картинг. 106 картинг. Да, тук вече виждаме наистина високо темпо. Станислав Първанов се подготви той да старта с неговата Хонда. Вече започваме хегемонията на Хондите, всеки момент да наблюдаваме, да видим как ще се справи Недялко Денев с неговата Пежо. Много бързо дойде Недялко. Сега добре завива с гъста, прекрасна работа с гъста. Учебник. И картинг. И картинг на 3 гуми, учебник и картинг. Страхотни са нашите пилоти днес, със сигурност имаме какво да коментираме, двамата ни е скучно. Сега наблюдаваме и Станислав Първанов с неговата Хонда. Не знам дали му дава крила неговия така нарисуван спонсор, който има, но определено виждаме скорост също тук. Някакво колебание имаше. Тук се увидя, че вече се уби скоростта за този завой. Нагоре ще видим как ще продължи. В момента виждаме Искрен Веселинов. Така, човекът, който задава най-добри времена с предно предаване, които виждаме. Искрен Веселинов, който се надяваме в утрешния ден, благодарение на Мити Рейсинг, да ви представим едни уникални кадри, които в България не са виждани до момента. В момента в жълтата Хонда имаме закачена телеметрия. Пак казвам, благодарение на Мити Рейсинг, който бе така добър да ни услужи. Виждате, ще имаме страхотни данни. Страхотни данни ще имаме. Заварка, ако може така да кажем, да чуваме. Спирането беше, да. Прекрасно изпълнение. Лично нямам търпение аз да видя кадрите с данни. Също така има онборд камера. Много мъжко каране от страна. Чак настръхнах. Всички настръхваме. Просто убийствено ниво. А това отляво е Вайл Игнатов. Прекрасен изход към Т-образното. Ето, влиза в левия. Виждате, плътно в ляво. Чудесна работа с гъста и за Искрен Веселинов и по най-бързия начин изчезва. Виждате, максимално отваря и максимално късно тук влиза в левия завой. Безупречен. Ивайло Игнатов вече по трасето. Междувременно може да споделим, че Тодор Атанасов води в класирането на генералното класиране с неговата Лада 20.08, 1.50 му е времето. Станислав Първанов с второто време на 52 и трето време на Пламен Петров Honda Civic с 1.57, но това са времената преди Искрен Веселинов да премине през финала. В момента наблюдаваме Ивайло Игнатов с неговата Honda. 2 секунди е по-бърз в този трети манш Тодор Атанасов, който в момента е лидер. Това е доста голямо подгорение. Много сериозно време е Тодор Атанасов. Жеко Георгиев също се подготви на старта. Ивайло Игнатов в момента. Много добре. Тук избърза една идея повече с гъста. Видяхте, автомобил веднага избяга в недозавиване. Да видим Жеко Георгиев от първата част. Искрен Веселинов, както и очаквахме, записа най-доброто време, 1.44.54. Подобрява. Секунда и 4 горе-долу. Да, с около секунда и 4 спрямо второто минаване, което направи.
Да видим Жеко Георгиев. А това е Димитър Гочев с Honda Civic, също RC3 класа. Но тук имаше някаква заигравка, може би нещо с сцеплението се случи за Жеко Георгиев. Той спря, Жеко Георгиев спря. Нещо се случи с него. Да видим какво се случва. Докато Димитър Гочев се движи по трасето. Преминава той през бързата част. Димитър Гочев. Много близко мина той тук до бордюра. Позволи му скоростта така да промени траекторията. Бранимир Данов на нашите екрани. ВАЗ-21. Да видим Димитър Гочев как ще премине. Леко, тук имахме много атрактивно това беше. Много, значи Гочев просто дай му ръчни, агресия, пушици, просто на максимум. На максимум. Страхотно беше това, много забавно, браво. Но със сигурност губи много време. Флат-аут тотален. Беше си тотален флат-аут. Бранимир Данов, виждаме на нашите екрани, с неговата така разчупена визия на неговия автомобил. Трудно се забелязва в далечината тази разцветка, където виждате. Това на тъмно време може би ще е още по-забележим. За щастие планинските състезания не се провеждат на тъмно, се провеждат на светло, но все пак така е забележим. Бранимир Данов, първият пилот в HC3, който в момента е под трасето. Също да кажем за него, много опитен пилот, дългогодишен участник в шампионата по планинско и писта. Да видим Бранимир. Много хубаво спира окладата. Виждате с какви широки гуми е неговата кола. Му дават нужното сцеплението. Типично подготвено за планинско лада. Малки джанти и широки гуми. Да. Ето Веселин Николаев в своят трети манш на нашето планинско мемориал Тодор Славов. Между време Искрен Веселинов продължава да води класирането. 5,9 секунди му е аванса пред Тодор Атанасов. Време е за Данаил Русев с неговото Suzuki Swift. Единственият ютубър в днешното състезание. Balkan Drive, може да го последвате, много интересни епизоди. Разчупва българското интернет пространство Данаил. Много артистичен. Лично аз го следвам в Инстаграм и така доста често ми падат рилсовете му. Да. От тук имахме така доста, мога да кажа, постригване на тревата след теобразното с задницата на автомобила за Веселин Николаев, а сега наблюдаваме Даниил Русев отново, както споменахме, така може би доста успешен ютубър започва да става. Радваме се, че така по-младите, които идват състезатели, успяват така да разчупят стереотипа за това какво са състезатели и кое е интересно в днешно време да се наблюдава. Абсолютно, ето виждате Balkan Drive на багажника, последвайте го в YouTube. Ще се забавлявате гарантирано. Междувременно Хрисим Христов на старт. Газ. Добре захождат, но да, такова, което споменах наистина, така явно трудно се овладява автомобила, когато почва да тръгва назаде, изненадва пилотите или може би чисто от адреналина не успяват така да го предвидят това нещо. Ами е образното, затова е толкова емблематично, защото сме виждали едни от най-опитните пилоти, рали пилоти, оценили се ситуацията, наистина наказва веднага този обратен вираж.
Красим Христов гледаме в момента на нашите екрани с неговото BMW E36. Единствено ми липсва заден спойлер за него. В момента също така стартира Валентин Георгиев с неговата Honda Civic. Тук ще виждаме отново скорост, атракция, всичко в едно. Не 3 в 1 колатро, както пееш в една песен. Аз според мен, ако получи едно колатро валката, ще станат много непредвидени нещата. Ето Валентин. Тук беше така малко, ако мога да кажа, пресалил манчета със скоростта, но не е точно така, нали? Тук малко се побъркаха нещата за него бързата част. Нали, както виждате, опитват се да вземат максимум от своите автомобили, да дадат максимална скорост. Много е бързо. Но може би трябва да бъдат по-прецизни понякога, но все пак това са тренировки и със сигурност знаем, че Валентин Георгиев ще се справи много добре, да видим как ще се заходи той към Т-образното кръстовище. Ще е като предните пъти. Добре. Лекичко. Консервативно преминаване. Интересно решение. Ето сега на старт Красимир Сидеров, HC2, BMW 36 в третия отбор на Flatout с номер 100. Номер 100, хубав номер. За съжаление, този автомобил няма разцветките на такси, както имаше нашия добър приятел Бойко. Изкачва той нагоре по трасето. Краси Сидеров. Представител на организаторите от АСК Flatout. Той кара за Flatout номер 3. Александър Манкикян. Виждаме представителите на HC2 са това, тези два автомобила. Дебют обаче има си дрифтърското в Сидеров. Тук беше най-зрелищното преминаване, това бих казал от днешния ден. И аз така смятам с автомобил сезон предаване, винаги може да очаква зрелищни минавания, защото са интересни за обоздаване и за гледане. Подготвяме още един автомобил сезон предаване, отново BMW E36. Александър Магикян, ето го. Адмирации както към него, така и към Стефан Георгиев. Сега на тези години показват несломим дух. Ясен Обретенов виждаме на старта също с BMW. Той също кара в клас NC2 и е представител на АСК Flatout. Току-що получаваме информация, че може би Румен Киров няма да стартира. Ще видим. Нямаше близка среща с мантинелата, което е добре. Ясен Обретенов се прави към бързата част, да видим как ще заходи и за бързата секция. Успява той да запази тук скоростта за нагоре. Мисля, че беше добре тук. Няма загуба на скорост. Тя се показва веднага в тази секция, ако е изгубил пилота за предните два завоя. В момента виждаме Левентий Умеров на левия екран. Ясен Обретенов се задава към Т-образното. Атрактивно минаване беше това. Атрактивно и в същото време, без много да занася задницата. Веднага се изстреля към левия. Очакваме Левентий Умеров. Да, Румен Киров няма да стартира в този трети манш. Така че след Левентий Умеров очакваме Пламен Камбуров единствено и това ще приключи от днешните тренировки.
И сега Пламен Камбуров на старта с неговата Шкода. Докато наблюдаваме Левент Юмеров захождането към така някаква грешка допусна Левент. Да, хлъзна се повече от необходимото. Тук още една. Не е добре така. Ако продължава в същия стил, в същия дух за състезанието утре, няма да се отрази добре на времената му. И в момента Пламен Камбуров, виждате тази великолепно подготвена Шкода. Браво на нашия оператор. Успява да ни покаже така един по-интересен нагъл. Шкода Фабия. Кой ти очаква, че на Шкода може да бъде толкова брутална? Знаем, че този отбор е много тясно свързан с тази марка. Това е този продукт, този шедьовър. Надявам се оператор да не бъде да стрелям. Да. Ето. Уникален старт. Просто и Пламен е изключително опитен. Страхотен автомобил. Истинско удоволствие за гледане, истинско удоволствие за слушане. Успява да го обоздава той в тази част. Тук обаче Маршала иска да ни влезе в кадър цял ден. Получава му се. Чуха се гуми. Чу се свистене на гуми. Хвана Пламен Камбуров своя автомобил. Наистина, както казахме, изключително трудно е да се пилотира тази Шкода. Много е бърза. Чисто преминаване тук на Т-образното. Имаме вече и изготвени резултати от третия рън, виждате. Пръв над всички Пламен Камбуров със своята Шкода Фабия на 41 933. Втора позиция Искрен Веселинов, Honda Civic 1 44 054. Тодор Атанасов, виждате, с ВАЗ 2108. Аз такова класиране съм виждал. Адмирации към Тодор. 1 50 012. Четвърти Недялко Денев, Peugeot 106, 1 52 593. Пета позиция Станислав Парванов, Honda Civic, 1 52 942. Шести Пламен Петров. Седми Ясен Бретенов с BMW 1 57. Осмия Ивайло Игнатов с неговата Honda Civic 1 58,8. Веселин Николаев е девети с неговия ВАЗ 2105 на 59, почти 2 минути. Под 2 минути направо време той. Десетото време за Росен Русев 2 минути. Димитър Гочев е 11 с неговата Honda Civic 2 минути и 3 десети. Бойко Стойчев, който се завърна за третия манш. С 12-то време Деян Хараламбиев е така доста близко до него. Михаил Боев с е 14 с неговото Peugeot 106. Брадмир Данов с неговия ВАЗ е 2 минути 5 секунди и 9 десети. Иван Богданов с неговото строен Саксо е 16 на 2 минути 6 и 7 десети. Александър Магикян BMW е 36 17, 2 минути 7 секунди 9 десети. Борис Иванов е 18, следвано Тодор Ковачев и Теодор Бойоклиев. Това